Здравейте, евентуални зрители, аз съм Тома Райков, това е Кажи Речи подкаст. И ако искате да подкрепите канала, влизате в описанието на видеото, виждате линковете, с които да го подкрепите и го правите и така нататък и така нататък. Днес тук е една дама, ето я, която по типичен стил на преследвач успях да привлека тук, като я снимах полугола и след това и пратих видеото. Да. Но първо го пратих на грешния човек, нали? Така че една Вероника Борисова има някъде, където е получила едно интересно видео. А пък всъщност днешната ми гостенка е Веронка Борисова. Евентуални зрители, здрасти. Здравей. Тъй, благодаря ти, че дойде. И аз ти благодаря за поканата. Ти си мис Силикон. Аз съм и силикон модел. Ти си мис Силикон, да, мис Лейди Чарм. Аз съм и силикон модел, Лейди България Чарм, фотомодел на България и най-еротичен български модел. Аз съм носителка на 4 актуални титли. И си ходила на над 150 Конкурса. Как така, защо се ходи на 150 конкурса? Как така стана? Ти започна с тия конкурси и защо не спря? Ами бях на 16 години, когато започнах. Винаги това ми е било страст, емоция. Бил си на мои конкурси, на които съм участвала, нали? Един, знаеш. да сме честни. Да, на един. И знаеш, че като излезе просто се усеща, че това е моето място. Ами да, то беше много интересно, че от... нали, аз Мариана Маринова ме покани на Мис Силикон и ме сложи на място с хора от журито, което беше точно там, където излизате да дефилирате. Да. И нали, излизате и после се връщате и аз нали, се радвам се, защото не съм бил на такова събитие и ми беше интересно да гледам какво се случва, как сте се подготвили и така нататък. И всяко момиче, като се връщаше и нали, ви казвам, нали, браво, нещо такова. И те само ти нали, показва по някакъв начин нещо такова, нали, в отговор. Да. Та, харесва ти да си на сцената, кършиш тъй. Да, на подиума. И от 16 годишна. Да, от 16 годишна. Какво има ли нещо интересно по тези конкурси, което по-така да не знаем за тях? Или защото ти си казвала, че са горе-долу едно и също всеки път? Според зависи организацията. И самият конкурс така са по-различни. Примерно делят се на няколко групи градските конкурси, които аз съм ги надминала отдавна. Няма място вече там. Браво! Националните и на световното ниво. А какви са градските конкурси? Какво има на тях? Ами там е по-обикновено е. Не е като организацията на конкурсите, които ходя в момента на национално ниво. Там се избира, примерно, мис и мистер Враца. Която, съответно, победителката да отиде и да представи съответния град на конкурса Мис България. А сега короната откъде ти е? Короната е от фотомодел на България, да. А ти с какво се занимаваш в момента, освен с ходене по конкурсите? Не може само с това да се оправя живота? Не. Рекламно лице съм на няколко неща. Няма да правим... Сега видях този, как се казва, че и ти си с хората от Търгена, от Анбаш. Или? Ами не ги рекламирам тях. То само просто им покажеш пръстените. Неплатена реклама е. Също така, не е намек към някой. Не. Те... Подаръци са. Добре. Участвам в видеоклипове, ходя по конкурси, общо взето, да. Добре, къде те викат за видео? Откъде? В смисъл, хора, които са ходили на конкурси, била си на конкурс, човек е бил там, харесва те и казал, заповядай, искаме да снимаме в клипа. Ами не, от агенцията, в която съм, там се свързват с менеджера ми и така ми уреждат участие за видеоклиповете. Сега менеджерът ти какво казва, като си дошла тук без него, без тези... Всъщност той не знае, че аз съм на подкаст в момента. Да, това е аз. Няма никакви проблеми с това. Смисъл, аз имам право да поемам и свои собствени ангажименти, без наместа на агенциите, в които съм.
Чудесно, защото аз имам много лош опит с агенции, защото само до тях стигам и там се бие една стена и казват, не може. Нали. Не, при мен не е толкова стегнато. М. Добре, какво ще кажеш за момичета, с които се състезаваш? Виждаш ли нещо, за което някаква друга умисъл, те да не са там за по същите причини, поради които си ти там на подиума? Всяко момиче се явява на конкурси, не знам, примерно едни харесват, други искат да са известни, М. Всяка различно. всяка различно. Някои се явяват, примерно, защото скоро ще си отворят салон или ще пишат книга и искат по този начин да помогнат за развитието на бизнеса си. Да, всяка се явява. И за отваряне на салон, Да, случвало се. те имаш приятелка, която така ще отваря Кой- салон и отива на конкурс. Не имаше една участничка, която се беше явила на конкурс и знаеш, че когато излезе съответното момиче, нали, на подиума, я представя така и тя много държеше в описанието да... А тя ще имам нов салон, или коя си улица, заповядай. Ами да, си представям повече, че нали ако е салон за ногти, примерно, и ще си покаже ногтите. Ами, да. Има Тъй. всякакви ситуации. М. А, има ли последствия от това да си участвал в толкова много конкурси? Мисля, някаква популярност си набрала от това нещо. То освен популярност и много хейт. М. Просто трябва да се свикне с хейта, не трябва да се обръща внимание на хейта, защото всъщност аз неведнъж съм го казвала. Хейта въздига човек. Какво се изразява хейта срещу тебе? Супер много обиди, супер много негативни коментари, които аз дори съм спрела и съм забранила и на родителите си да четат, защото има много злобни хора. М. Никой няма, много рядко някой ще ми каже, браво, нали, супер, много добре се справиш, много хора хейтят. Така. Но ти как си го обясняваш това? Защо, откъде до тази омраза според тебе? Не знам, 21 век в България никой не иска да си по-добре от него. М. Може би 80% от хората са злобни. Не знам на какво се дължи. Ами, добре, влияло ли ти е докато се развиваш в тая сфера, имало ли е момент, в който това да те е удрило и да те е бутало назад и да се чувстваш зле от това нещо, да трябва да го преодоляваш и така нататък? От началото го приех твърде гадно и така малко си бях спрела с конкурсите, но с времето съм свикнала. За мен са се говорили какви ли не неща. Просто съм успяла да обръщам внимание. Какви са типичните неща, които се казват за момичетата по конкурсите? Много са. Наистина са много. Ами то винаги е, че нали, пак се печели, защото сте били в някакви отношения с журито. Да, това е едно от нещата, които най-често се говори, но реално момичетата не знаят кое е журито. Когато излезе на подиума, тогава аз виждам кой е журито. Интересно. Тъй. Как са... С какво друго се занимаваш, освен с конкурси и с реклама? Главно с това. Имам дете, прекарвам доста време с него. И също така съм регистрирала от фермер, което е много странно винаги за всички, когато го кажа, но да, занимавам се с доста така неща. Работила ли си във ферма всъщност? Не. А какво имате във фермата? Е регистрирана, но нали аз съм... отглеждаме животни, овце, да, които всъщност много така хем с конкурси, хем млад фермери, Хем майка. хем майка, да. Как се справяш като майка според тебе? Мисля, че се справям добре, доста добре. Аз съм си отгледала детето сама. С баща му сме разделени, когато детето е било на 3 месеца. Какви бяха предизвикателствата пред тебе през това време?
Ами да се занимаваш с толкова много неща, наистина не е лесно. Просто аз съм си такава борбена от малка. Добре, какво ще кажеш на други момичета, които са станали майки като тебе и да се борят нещо, да ги мотивираш? Аз съм станала много малка майка, Мгм. едва на 17 години. Тъй. И мога да кажа, че изобщо не съжалявам, защото когато имаш дете, всъщност имаш и стимул да се бориш в живота и да продължаваш с нещата, с които си се хванал. Защото аз не го правя само за мен, аз го правя и за моето дете, защото утре като се хване с нещо, то трябва да знае, че въпреки всички препятствия, трябва да се бори, за да стигне до там, където е искал да стигне. Тъй. А ти сега с другите ти приятелки, те имат ли деца? Огромна част от приятелките ми и от момичета покрай мен нямат деца. Мгм. Просто виждам, че на днешно време малко ги е страх да станат родители. Не знам каква е причината. Да, то сега вече всичко е много скъпо, но няма по-хубаво нещо от това да имаш дете. А те покрай теб, има ли нещо да ти им казваш, бе, пробвайте се, знам какво, нещо, което да им покаже, че няма нищо страшно в това. Разбира се, и постоянно им повтарям, че е по-хубаво да си по-млада майка, отколкото да станеш на 30 години и тогава да родиш. М. Защо? Как ги виждаш нещата? Всичко е много по-лесно. М. Всичко е много по-лесно. Дай примери, моля. Не дай да го изчерпаш с всичко е много по-лесно. Ами няма нищо страшно в това да си родител. Е много по-добре да си млада майка, не аз на 30 да станеш родител. Да, има и такива. Подкрепям всички. Не, то не е да ги подкрепиш или такова, просто нали, в днешно време на по-големи възрасти се забременява. Нали, ето, и аз нямам деца, примерно. Какви са предимствата? Нали, ти казваш, по-лесно е. Ето, Ами да, с отглеждането и с всичко. Вече като си на по 30, преклонна 30 възраст. плюс. Не е така. А, не знам, аз примерно за мен е окей, защото аз флексвам с това, че съм млада майка и минавам за сестра на моя син като Мгм. цяло, нали? По-друго е. Не мога да го обясня, наистина. Мисъл, като си по-млада и по-жизнена, по-лесно се бориш, се преминаваш през проблемите или до нещо такова? Не само. И не само. Като цяло всичко е много по-добре за една жена и самата бременност ще мине по-леко, самото раждане също. Едно е да родиш на 20, друго е да родиш на 30 или на 40. А виждаш ли и в същия момент, ето, че нали, не си спряла да живееш, нали, пак продължаваш нещо да правиш, не е свършил живота с това, че Не си... свършва. Определено не свършва живота с това, когато станеш майка. А, да ти кажа, то е както си го направиш. М. На мен майка ми помага, защото повечето време тя гледа детето, от мен са финансите, ако мога Тъй. така да. Но има много майки, които след раждането започват да мислят по съвсем различен начин. Спират да обръщат внимание на външния си вид, на това как изглеждат, спират да излизат, затварят се. Аз не съм от тях. М. И въпреки всичко, мисля, че съм възпитала детето си добре. Ти как се грижиш за външния си вид всъщност? Какво правиш, за да изглеждаш по този начин? Нормалните неща, които мисля, че всяка една жена трябва да прави. Добре, дай си изреди ги, моля. Поне фризьор, един път в месеца и маникюр. Това са поне стандартните неща, които според мен всяка жена Добре, а като корекции нещо, какво си правила всъщност? като корекции, имам доста корекции. М. Имам силикон, 2 пъти съм си пипала носа и Какво? имам филари в лицето. Къде в лицето имаш? Освен такова. Аз съм хиалурона в устните, имам ботокс, имам малко скули. Добре, а защо Имам и ти... брадичка. Чакай сега, ти не си толкова възрастна, защо ти е ботокс? Ботокс не е ли за чулото тук? Нали за това го говорим? Да. Ами, не знам, когато една жена започне да си прави корекции с филари, никога не можеш да спреш. В смисъл, винаги искаш още и още и още. Така, че
Ама чакай малко, то все пак не трябва ли да има някаква причина за тия? В смисъл да си кажеш, чувал съм за превентивен ботокс да се слага, примерно. Докато още не се излезе бръчката, за да се поддържа. Да. Да. Или ти просто Аз първо... имах пръчки по челото, което супер много ме дразнеше. М, Просто всяко едно нещо, което съм пипнала по лицето си, или за освежаване, или просто защото не съм си харесвала, примерно носа. м. И смятам, че няма нищо лошо в това, когато една жена не харесва нещо по себе си, има възможност да отиде и да го поправи. Тъй. Аз всеки път, като гледам Ергена и се чуда нали, какво им струва на тези жени в това предаване да изглеждат по определен начин, нали, и на всякакви възрасти също така и пак ти гледаш такива предавания. И Ерке не го гледах преди, вече не го гледам, защото ми е супер безинтересно. Кой гледа последно тогава? Кой Ерген гледа? Миналия сезон. С Мартинец такова. Да. Любов в рая не гледа ли? Не ми е интересно. Добре. А виждаш ли мъже, които правят такива процедури да се занимават до толкова с такива корекции? Да. Аз съм виждала мъж с хиалурон в устните. И какво мислиш за такива типове? Мисля, че тези процедури са създадени за мъже. И що да се лишаваме пък само да ги гледаме? Може и ние силикон да искаме. Но да, Азис. Защо не? Да. Да, има познати мъже, които си слагат и ботокс. Ботокса пак някак си там го разбирам това, защото нали няма да искаш да изглеждаш млад пак този Аз продължавам да си твърдя, че според мен тези процедури са направени за жени. Не ми се иска сина ми да ме пита някой ден дали е нормално мъжете да си слагат ботокс и хиалурон в устните. Ето, едва ли ще стане, ще се стигне до там, но все пак, нали, пак. И ние може да имаме комплекси, които да искаме да изчистиме. По принцип, да, така е. Добре, ти по тази линия с мъжете и хиалурона, има ли един момент, от който мислиш, че това повече се е появило в мъжкия свят? Да кажем, някаква конкретна година даже. Отскоро да виждаш някаква промяна в самите мъже. Защото все пак би трябвало на теб да се обръща внимание от мъже и да си забелязва нещо. Определено не страдам от липса на мъжко внимание. За сега тази тенденция е спряла. Мога да кажа, че нашумя точно от известните личности, от мъжете, да, които така си слагат силикони, хиалурони и точно там. В смисъл, мога да кажа, че 90% от жените и от мъжете, които правят тези неща, тези филари, ботокси, операции и така нататък, това е защото заради някоя личност. Примерно харесал съм си носа на Глена, искам като нейния нос, или харесал си силикона на Азис, искаш ти така да изглеждаш и така нататък. 90% от хората, които правят тези интервенции, са защото... Ти имаш ли някой като идея, на който да приличаш? Не. Или просто искаше... Просто исках да... Направила съм го за самата себе си. Похвално. Иначе, покрай вниманието, което си събрала, има ли някакви негативи, освен хейта? Или просто... Защото, между другото, евентуални зрители, като съм говорил за това, че съм виждал момичета, на които им пращат пари по Револют, нали, ето, ти си примера. Качвала си нали, едни историите, в които се показват по Револют, какво става. Да. Това на случайен принцип ли се случва? Или някой да те ухажва, или просто ти пращат пари приятели за нещо? Не. Един депутат от ГЕРБ беше влюбен в мен. И беше... Една приятелка я беше хванала, беше разпитвала за мен и тогава започнаха всеки ден подаръци. Той разбра къде живея, всеки ден подаръци, цветя. И тогава започнаха и преводите по Револют. Вау. Те не са скромни, между другото. Аз не останах очарован от какви сумите се пращат и Да. Те обърнали внимание на човека? Не, аз никога не съм излизала с него.
Не, Той принцип... си беше така доста упорит, може би около година. И видя, че няма да се получат нещата и просто спря. Сега една година само с подаръци и такива, това ли? Да, аз получавах постоянно писма, съобщения в социалните мрежи. Аз 90%, не 90%, има само един човек, нали, от мъжки род. Аз отговарям само на приятеля ми. Мгм. Абсолютно всички са на син. Ей, аз не съм ден. Освен ти, да. Да, Но, да, заради подкаста. Добре, може Ако това да го беше казваш. Не, ако беше някой от свалячите, които така да ме свалят и да ми пишат постоянно, да. Всички са на син. Какъв е типичният начин да те заговорят? Провали се си по всякакъв начин. Добре, пример може да дадеш. И добро утро, красавице, как си? Имаш ли си приятел? Женена ли си? Имаш ли нужда от нещо? Директно имаш и нужда от нещо. Да, но Не си ли пробва да кажеш нещо, от което имаш нужда да кажеш, им трябва ми пералня? не. Аз никога не съм била зависима, никога не съм се възползвала от такива мъже, които са влюбени в мен или искат по някакъв начин да ми помогнат. Винаги сама. М. Аз имам приятел от 7-8 години. 6-7 години, да. Един път не съм му искал пари за абсолютно нищо. Налага ли ти се покрай работата ти да криеш връзката си? Да, този човек никога не сме показвали някаква показност. Излизали сме си на публични места, но Защо така трябва да си криеш връзката всъщност? аз щастието обича тишината. Аз имах връзка с него. Ние всъщност за тези 6-7 години имахме една раздяла от така дълга раздяла за 2 години и след това отново се събрахме. Не съм от хората, които обичат да показват. Мгм. Но не е нещо свързано с това, че примерно ще имаш ще ти обръщат по-малко внимание. Заради Не, това, че... не. Определено не е. Заради това аз съм казвала в много подкасти, аз съм обвързана, щастлива обвързана при това и Мгм. това, че не качвам снимки с него в социалните мрежи, не мисля, че всяко нещо трябва да се споделя. Тъй. Правилно. Добре. Добре, аз като те питах за другите момичета по конкурсите, това е тенденция, на която виждам в момента покрай Ергена, нали, че момичета отиват в предавания в всякакъв начин, до който да привлекат някакво внимание и то е евентуално с цел да се продават те самите. Ти виждала ли си такова нещо? Има такива момичета и по конкурсите, има и да е в реалити предавания. Мгм. И в смисъл точно така и какво търсят те всъщност? Някой да Не ги знам. гледа или просто да работят като рекламни лица? Ами да, всъщност то там тръгва повече, зависи колко провокативност има. Тук аз имам опит, защото аз също, като съм била в подкасти, съм била доста провокативна и така. Колкото по-провокативност има, толкова повече се търсят за реклами и за всякакви ангажименти. Също така, да, мога да кажа, че 90% примерно в Ергена, то всяка, която влезе в Ергена, казва някаква цифра, която е нужна на месец. В смисъл тя го Тя заявява влезе, за да си намери спонсор. Мгм. Да. И си А- мисли, че като влезе в Ергена, ще започна да й обръщат повече внимание. да стигне до правилните уши. До правилния депутат, евентуално. Депутатите не са стигали така до мен, но да, може би всъщност ми беше харесал от един от конкурсите. Но да. Та, между другото, на Мис Ликун, като бях и накрая хора седяха до мене и ти дадоха една визитка и казаха, ти си ми фаворитка, не знам кое, и ти продължиха там да се чуете нещо. Така ли се случват принципно? Точно на съседната маса един дойде при мен и ми каза, че ми дава 5000 евро за една вечер. Аз му казах не. Не, те хората бяха по-скоро за работа, ти предлагаха не за 5000 евро. За работа не, мисля, че беше тогава за... Дайте да ти кажа, забравила съм за какво, дали не беше за някаква статия.
Едва ли ще е било за статия. Мисля, че не е. Никаква идея. Аз повечето пъти не им Бяха мъж и обръщам. жена, дето мисля, че се занимаваха с някакъв бизнес и нещо свързано с манекенство, и с моделство и така нататък. И просто те харесаха и ти предложиха евентуално нещо да работят с теб. Това си мисля, че беше. Непълно възможно. Имала съм какви ли не предложения, но аз съм си избрала с кой да работя. Буквално, но Да. менеджера не знае. Нали? Не, Днеска. мисълта ми е, че не бих си сменила менеджера. Аз съм... Това, да, Да. да. Или агенцията като цяло. Буквално, лоялност, имаш лоялност в теб. Да. Те. Добре, какво е най-странното предложение, което са ти правили? Не е задължително за секс, примерно. Защото ето 5000 евро, нали евро каза, не лева. Да. Те. Доста предложения съм имала. Сега най-странното не мога да сетя кое, но... Най-екстравагантното тогава нещо, това ли е най-високата сума, която са ти предлагали? Не. Добре, коя е? Не искам да изтъквам, защото... А ти викаш, че това не е... Да. Не съм дошла за тези принципно, неща да изтъквам да, кой какво е предлагал и за какво го е предлагал, но да, имало е доста... Да, в един момент има в твоите среди някой момиче ще си каже, тя си измисля. Не. Вие си знаете. Аз съм сигурна, че почти на всяко едно момиче, виж, много нас не мислят за леки жени. И това идва от някои колежки, които ходят по конкурса само и само за да си вдигнат цената. И оттам вече идват тези предложения към голяма част от нас. Защото хората си мислят, че абсолютно всяка, която ходи по конкурси, го прави с такава цел. Ами, да се пробваш после. Добре, чай, че се забравих мисълта, аз вече как ги възприемате тези предложения всъщност? Какво си казвате за човека пред вас, който го прави това нещо, който по този начин се опитва да ви изнуди? То не е изнудване. Просто си те хареса, прави ти това предложение, според зависи от жената. В смисъл, тя Демек, ти може да го възприемеш и като комплимент, така ли? Не, със сигурност не го възприемам като комплимент. Просто не обръщам внимание на такива предложения. Има колежки, които седят и само чакат с такива предложения. Добре, ти с това ли мислиш да се занимаваш, до когато можеш всъщност? Не, всъщност мисля това да е последната ми година и спирам. Защо? Как така след колко години чак сега реши да спреш от тая? Аз вече съм ориентирана, то не може цял живот, нали, да се ходи по конкурси и така нататък. Да, просто вече мисля за второ дете и да се спра с конкурсите. Мисля, че това, което аз съм го искала, съм го постигнала. Добре, и какво? Аз мисля, че се занимаваш с нещо допълнително или просто ще си бъдеш майка? Просто ще си бъда майка. Похвално. Добре, и нещо с фотомодел няма да продължава да си модел, няма да продължава. Не, това е последната година, в която... Ти просто искаш изцяло да се разкараш от публичната среда. Просто изцяло изчезвам от всякъде. Това е последната година, в която аз ще участвам в видеоклипове, в реклами. Ето ти затова няма да си смениш менеджера, значи. Да. И не само. Но да. Добре, пожелавам ти успех. Аз след като си намерила любовта. Ти на хората им писна да ме виждат навсякъде. Дали? Да. Ти в колко видеоклипове си участвала до сега? 9. В 9? Да, и това се случи точно за една година. 9 отделни песни и си чакала. Да. Добре, хубави песни ли слушаш си ти се после сама? Виж, аз не харесвам всяка една песен, в която съм участвала. Просто няма как да не участвам, защото имам договора и нямам право да отказвам. Но да, 50% от песните, в които съм участвала, си ги харесвам. Това е хубаво. Иначе това не ти ли харесва ли ти като работа всъщност това да си част от един такъв проект? Нещо Със сигурност харесвам и много точно
Това съм искала и това съм постигнала. Просто в един момент си писва да си в тази среда. Тъй, защо в смисъл усещаш умора от кое точно? От това, че трябва да имаш някакъв ангажимент или... Ами, не само. Аз, примерно, съм имала няколко ангажимента, примерно 3-4 дни един след друг. Аз нямам право да си почивам. Просто се прибирам да се изкъпя, да легна, да се наспя, сутринта излизам отново. Мгм. Но при мен случаят е, аз започнах, защото исках да постигна нещата, които вече съм постигнала. И мисля, че е време да спра. Мгм. Добре, в смисъл не е да кажеш, че примерно негативизма, който си видяла да те отблъсква, да искаш да Не. си починеш. Не, напротив, точно не веднъж съм му казала, мен хейта ме е стигнал. М. Защото като цяло, когато започнах с конкурсите, никой не знаеше коя е Веронка, вече с провокацията. М. И В какво си изразяваш тази провокация? ами аз също съм излизала като останалите момичета по конкурсите, или просто когато си в тази среда, ти трябва да сложиш една маска. Аз не веднъж съм казвала, че харча по 50-60 хиляди на месец или че приятеля ми трябва да ме издържи. Тези неща, които всъщност дразнят хората. Тази провокация, оттам идва хейта и така се въздига човек. Всъщност, мен мъж никога не ме е издържал и не харча по 50-60 хиляди на месец. Мгм. По-малко. Доста по-малко. М. Просто, когато си в тази среда и когато искаш да пробиеш и да успееш, ти трябва да сложиш маска като всички останали, които са в тази среда, примерно. Добре, сега да не се окаже, че ти просто не искаш вече да се поддържаш и да ти писнат от редовно от филари и така Със нататък. сигурност няма да спра да се поддържам, но това със сигурност тази поддръжка на месец не струва 50-60 хиляди. Напротив, аз на месец харча около 2000 евро. Това е добре, бе. Не е толкова. Това само за тебе, за визия или цялостно за месеца? Цялостно за месеца. Аз не харча много пари и харча парите, които си изкарвам реално сама. Поздравления. Явно и по детето не харчиш толкова много. Не. Детето каквото иска, на него всичко му се взима. Детето е глезено, много глезено. Не съжалявам за това, защото все пак за това живеем. М. Ако не задоволяваме детето си с това, което той има нужда и което иска, не Да мога... не ти излезе през носа след време. Ами не, аз внимавам. Но не може, примерно, Биеш го аз през да... ръцете от време на време. Има си и контрол. Да. Добре, това ли ти е твой съвет за майките да си гледат децата, да им се радват? Не, определено не е съвет, но виж, аз имам едно дете, нямам няколко и мога да си така, слабост ми е, огромна слабост е. Всяка майка си на дете ще ме разбере. Но не трябва да се глези преклено много. И добре, как, в смисъл, така решаваш, че край няма да има повече кариера, няма повече да се въртиш по конкурсите, Мариана няма да му да разчита повече на тебе за участие. Ти трябва да казваш, не искам повече да се снимам, не искам повече да виждам обективи, само с приятелки и така. Да, това е последната година. Много странно. Защо така? Как? Аз само с писнало ли нещо по-дълбоко има ли в това? Или? Не. Даже много хора ме питат защо е това решение. Правя го за самата себе си. Да се чувстваш ти добре. Да, това, което съм искала, съм го постигнала. Мисля, че е време да спра. Приятелките те подкрепят ли те в това решение? Всички са доста против. Не можеш да спреш сега. Продължавай напред. Те так му ти тръгнаха нещата и така нататък. Приятеля ми също много ме подкрепя. Просто така го чувствам, че трябва да спра те вече. какво виждат приятелките ти как си пръсна? Какво искат те за тебе? Да си звезда или какво да... Не, просто искат аз да съм добре. Ти си, нали, им казваш, че си добре в крайна сметка. Да, но не всеки път не знам как изглежда отстрани. Примерно, на нея е лесно. Печели си парите с някакви снимки и така нататък. Със сигурност никога не е лесно. На мен ми се е случвало да почине близък човек и аз на другия ден да ходя да снимам, защото нямам право на отказ. Добре, това не е ли проблем с договора по-скоро или който имаш?
Да нямаш право на отказ. Не, аз съм свикнала, защото не всеки месец имам толкова ангажименти. Да, М. наистина има. Особено по конкурсите, когато спечеля някой титул, след това винаги има няколко дни, в които аз не мога да обърна внимание на абсолютно нищо и съм винаги по снимки, ангажименти, но някой път натоварва и това. Добре, толкова те снимат пък след конкурси? Какво има в смисъл само самата теб или да представят някакви продукти? Тогава винаги започва предложението с рекламите, с видеоклиповете. Тогава винаги има повече интерес, когато има спечелена титла. И ходиш с лентата и короната. Ето я. Не само подкасти, реклами, да. Какво искат да знаят за тебе най-ново по подкастите? Коя е Веронка? Коя е Веронка? Ти си... Какво си? За всеки нещо различно. До сега винаги са виждали само провокация от мен. А ти си едно скромно момиче, фермер. Фермер. Да, винаги съм била с някаква маска и винаги съм показвала някаква провокация, която всъщност... Нищо общо с реалното ми аз. Било е свързано с работата. Нали, ти като боксерите трябва да се псуват, за да... Не само аз. Не мога да отида на Мис Силикон и всяка да каже, примерно, че приятелят ти я издържа, че не работи нищо, че му харчи по 20-30 хиляди на месец и аз да отида и да кажа, аз съм регистриран фермер. Кой ще ми обърне на мен внимание? Никой. Всичко е една провокация по конкурсите. И добре, какво искаш да кажеш, че нали, една голяма част от момичетата лъжат, за да има едно мнение в обществото? Да. Което всъщност е една огромна наша грешка. Аз са 90% от момичетата, които... Добре, да не са 90, опа. Няма страшно. 50-60% от момичетата, аз си имам така контакт с тях, поддържаме връзка, излеземе. Не е това, което се представяме. И какво си мисля, всичките сте с приятели, всичките сте скромни, добри, искате да бъдете и вие майки, млади майки, ето както тебе да се отдадете на този живот. Да, повечето е провокация. Една маска, която слагаш, за да можеш да се приемеш в добре, тогава да не бидете какво виждате ли като грешка този път тогава, дето сте го поели? Като цяло, като грешка виждаме примера, който даваме на момичета, защото не е окей. Не е окей. Аз самата съжалявам, че всъщност тя може провокацията да ми е помогнала да стигна до тук. От друга страна, аз виждам, че има малки момичета, които ме гледат, следят ме и започва да си мисля, че това е нещо нормално. Добре, при теб имало ли е пример, който ти да следваш по този начин в един момент да си казала, май нещата не са така, както си ги мислех? Да. Кой? Просто пак не искам да изреждам имена. Добре, но някоя певица, някоя друга участничка... Не само. Бившите победителки на конкурсите, носителки на титли. Аз съм гледала интервюта и всяка една. Не знам, просто това си е пример, който сме следвали и мисля, че е грешен. Следвате там по релсите, по които са тагнали те, не искате да променяте нищо. Не искаме да променяме, искаме всички да си мислят, че всички сме меркантилни, че участваме в този конкурс. Не знам, всички, които участваме в този конкурс, сме меркантилни. Не е така. Всичките сте всъщност обикновени момичета, които търсите любов. Огромна част от момичета, които се представяме за меркантилни, не сме. Харчите малко пари, събирате двам за хляба някой път. И различно. Зависи колко е напред. Да. И обаче, за да ходиш напред, трябва да се представиш, че си много напред. Благодарение на евентуалния мъж, който там му взимаш от него 50-60. То няма толкова мъже, които да харчат толкова пари. Няма. Това е просто една провокация. Хората... Те това гледат. Провокацията се гледа в България. Покрай всичките тия ухажьори ти можеш да прецениш вече кой всъщност има пари и кой няма пари. Мен не ме интересува. Не, защото това е интересно. На мен ми е интересно, защото нали, все пак всеки, като ви има за меркантилни, се опитва да се представи като човек с възможности. И има ли нещо, което да го издава?
че не е всъщност. Не знам, защото аз наистина не се интересувам от тези неща и никога не съм обръщала внимание на хората, които са ме сваляли по всякакъв начин. Но това е начинът, по който пък винаги се тръгва към вас. Нали, с Винаги парите да си напред. пробва с някаква сума. Розите. Най-големите букети, скъпите бижута и хикс сумите. И вие какво повечето ги връщате, някой ги взимате, какво? Има ли нещо вземане-даване? Остава ли си за вас или какво се случва с тия подаръци? Аз това ми е много интересно. Приемат ли се? Какво се случва с тези подаръци? Огромна част от тях, според зависи. Ако са цветя, увяхват, нали? Взимате ги, сега няма какво да го момиче, примерно, който да ти е подарил нещо скъпо и няма някоя позната, на който да се е подарили някакъв скъп подарък и тя да го е върнала. Какво носи го в заложна къща ли? И си го Никаква носи. идея, моите си седят. Има склад за просто имаш един склад с стая, в която има просто всякакви неща за черни дни. Това си бижута на някакви ключове от коли, не знам. Как пък за черни дни? Не, но... Аз така си го представям, да просто като някакви тролове си имате пещери с съкровище, нали? Не е чак така. Не, да шегувам се, нали? Да. Случвало се, да, няколко скъпи подаръка. Ти би ли върнал аз това подарък си на замислям, стойност 10-15 хиляди? Аз в един момент ще ми е неудобно, аз се замислям, то ще ми е неудобно да го прибера, защото като няма да му дам нищо на този човек обратно, нали, това са пари. Би върнал подарък. Не, аз се замислям колко точно ми е. Аз си представям, че от гледна точка на това, че те за мен пари са толкова много, това са много пари, те се изкарват трудно. И сега, Това е един идиот, който той направи подарък само на мен. Той направи подарък на още 5 жени. Аз защо го мисля? Ето това го нямам. Щом го е направил този подарък, значи той така е решил. Аз съм му казала, че няма възможност да се случи абсолютно нищо между нас. Точно това ми е, аз си представям, че той като е някакъв идиот. Нали, представяме си, че съм получил подарък и на стойност 10 000 евро и... Не само сега казвам... Аз си давам моя пример за моето разсъждение. някаква сума, примерно. Нали, това са много пари и аз си представям, че ти няма просто е така, като видиш, че не получаваш нищо обратно, че го оставиш така. Повярвай ми, има такива. Просто хвърлят пари. Да. Той се пробва, ако стане, ако не стане, той продължава. С скъпия подарък към следващата. Аз не познавам момиче, който те е върнал скъп подарък. Смятай. Не, наистина, просто значи имате съкровищници. Ето, това не е хубаво. Да не вземе утре някой да ме обере, няма никакъв съкровищник. И тая корона, нали, не е с диаманти, тя си е някаква символична. Не е с диаманти. Символична е. Да. Добре, сега викаш, даваш се на спокойния живот. Мислиш, че поне да се ориентираш към това фермерство, да видиш какво е. Да си изцапаш ръцете малко. Не. Има си хора, които си работят в фермата. Ти не искаш да ходиш да ставаш бригадир там, да гледаш кой къде какво прави. Не. Да с един джип. Не мога да се ангажирам. Дето не е подарък. Просто е така да покажеш шефско нещо. Родителите ми се занимават главно с това. Те си ходят, те си наблюдават и да. Има ли нещо, което искаш да споделиш допълнително? Не. Това беше всъщност всичко. Много скоро започват пак конкурсите. А ти за колко ще участваш тая година? Поне 3. Поне 3, да. Аз ти го измислих, нали? Не, смисъл тази година само на конкурсите на Мариана Маринова не смятам да ходя на други. И това е. Те кои са нейните? В момента тече кастинга за конкурса Модел на България. Мис Силикон, Леди България, той мина. Остават още 2 конкурса, на които... Ти го спечели Леди България, така ли? Леди България Черм. Чарм, да. Черм, да. Той кога беше?
Преди няколко месеца. Преди 2 месеца, 3. Мгм. Да. Ето ти през колко месеца тогава си на конкурс? Според зависи кога се организира. Всичко зависи от... Но горе-долу през няколко месеца отиваш, дефилираш. Да. Бански, нощна рокля, какво беше? Бански, спортно елегантна и официална рокля. Ти имаш ли любим тур? Трите. Всички са ми любими. Ти просто обичаш да се шляеш там и да... То не е само да се шляеш. То трябва да ти идва отвътре. Има много момичета, които излизат на сцената нито с перфектното тяло, което трябва да си, нито... Което аз всъщност ги поздравявам за смелостта да излезат на този конкурс. Добре, да, ама то все пак какво означава Но перфектното тяло? не може да си 70 кг и да се яви на конкурс. Освен ако не е плюс сайз. Това е мое лично мнение. Ти колко килограма си? 50. Знаеш ли си мерките? 1,73. Това ти е височината, иначе Да. гръдна обиколка... Не ги знам. Те не са ми трябвали. Защо? В смисъл, нали, още ли седят 90-60-90 като идеал? Или покрай силикона се променя? Всяка си опрема по различен начин. За мен не е толкова важно. Но със сигурност трябва да си има някакви... Примерно, не можеш да излезеш на конкурс 1,50 м. Що? Ти колко си висока? 1,73. Ти може път... Сега ти си по-пропорционална. Какво? Ако момичето, дето е 1,50 Или и тя... по-пълнички. Тя ще излезе един път точно на конкурс и се комплексира от всичко и ще се свие. Той може и нея хейта да я дигне както те е дигнал тебе и да тръгне и тя. Може. Да дойде и тя тук аз с съм една гледала корона. на много неща. Излизат момичета на подиума, които не могат да ходят на токче, които не могат да се разчупят. Ме е срам да излезе по бански, ме е срам това, ме е срам онова. Да, той ме е било първи срам, но ти като си решила да се захванеш с това нещо... Какво? Аз, между другото, като бях на този конкурс, ми направи впечатление, че публиката много не обръщаше внимание. Това беше много интересно. Някак си бяха отишли просто за събитието да седят там и аз бях сякаш единствено, дето седи такъв всъщност обръща внимание и се забавлява заедно с вас, дето се кърщите там си, препречвате пътя без да искате и се случват някакви неща. Случва се, когато не си научиш хореографията и не внимаваш, да. Случва се да се пада по подиума и какво ли не. На тебе случва ли ти се да падаш? Никога. Какво тръгна да кажеш за мъжете? На огромна част от мъжете, които ходят на конкурси, ходят от света, ни видят по бански и нищо друго. Там е най-голямото вълнение. Не знам дали се забеляза. Аз не забелязах и тогава да гледат, честно казвам, аз просто постоянно, докато излизахте и гледах какво се случва около мене. Някак си после, дали Мариана, като беше, сме си говорили с Мариана и тя каза, че тук в града е така. Някъде другаде, като отидеш и хората Там има повече интерес. Ние с Марианка ходихме... Повече събития за тях. За да. Октомври или ноември месец. Ще ти излъжа, не знам кой месец точно беше. Бяхме в Велико Търново. Ни Силикон Секрет. Много ни се радваха хората. Много. И аз се радвах, защото пак не съм бил на такова събитие. Да. И пак поздравях ви, защото казах браво така, защото се вижда, че имало някакво старание. Тук беше малко прибързано, но пак заради това, че бързахте толкова, имаше грешки. Всяка гледаше да излезе и да прекара възможно най-малко време на сцената, защото и беше супер притеснено. Огромната тогава на Мис Силикон, мисля, че бяхме едно или две момичета, които сме ходили на други конкурси. Всички бяха нови, им беше супер притеснено. Излизаш сега и ресторанта вътре, клуба е пълен. И им беше супер притеснено, но всяка не искаше на 2 на 3 да мине и да се прибере. Пандора направи тя впечатление, че тя после кърши такова. Ви посрещаше, като слизахте по стълбите от подиума. Имаше тя някакво участие там в цялата работа. Да, тя участваше в конкурса. Да, в смисъл... Имаше... Определено се личи коя е ходила на повече от един конкурс. Случва ли се, в смисъл ти на колко конкурса трябваше да отидеш да си спечелиш първата лента, титла или нещо такова? На много конкурси.
Не си ги борила си само общо колко си ходила, но не си запомнила на кой точно си Не спечелила. много конкурси. Просто в тази среда нещата не стават веднага. Важно е да съм много упорита. Никога не се отказвам. Може би 3 години по-късно съм си спечелила първата Мгм. титла. Помниш ли коя ти е първата титла? Мисля, че тогава бяха няколко ленти наведнъж. Ехе. Бях се класирала, че ако не се лъжа, конкурса беше на Мити очите. На Митю Пищова, Добре, извинявам се. Така, на Митю Пищова беше конкурса. лека му пръс. Да, лека му пръст. Нещо VIP модел на България, нещо такова. Мисля, че станах тогава 4-та подкласничка. Мгм. Добре, ти след като не си ли пробвала ли си нещо в Playmate да се занимаваш, Playboy и такива неща? Не, Това предложение за там имало ли си нещо да... не. Нито съм имала, нито съм искала. Там пак ли от такива конкурси се правят предложения да ходиш за натам? Или това... То сега мисля Playboy, Playmate, мисля, че няма, нали? И имаше... Как ще Има. няма? Си искаш да кажеш, че са спрели плеймейтките? Сега на нас ни викат плеймейтки, на ми силикон, на еротичен модел и така нататък. Да, ама то само ако можеш да си близко до микрофона, благодаря ти, извинявай. Да. То е конкурс за красота на практика, просто всеки се фокусира върху нещо и си сменя името, за да има конкурси да се представят момичета, да им се дадат възможности, като на тебе. Да, мисля, че Мис Плеймейт вече няма. Мгм. Но имах предвид, че да ви наричат плеймейтки, то защото го няма и на вас. Нито тогава, да. Бяха интересни и те, и сега вече е интересен ми силикон. Поздравления, ето, виж, случват се нещата. Вместо даже с по-малко усилия, с по-малко жертви, нали, пак се стига до същата нива на популярност. Да. Ти познаваш ли всъщност плеймейтки? Момичета, които са били в... Да. Мгм. Не сме толкова близки, нали? Просто се познаваме от конкурсите, защото се е случило пак те да бъдат жури на нас. Как гледаш на тях? Казваш си, защото те все пак... То всъщност беше конкурс за Playmate, нали така? Да. Мгм. Аз съм наистина нямам особена информация за този конкурс. Дали още мисля, че е спрял да се провежда, но Той в него има ли нещо по-специално? Защото мисля, че той най-обикновен конкурс, като всички останали. няма повече голоти в него. За голота не съм наясно, защото пак ти казвам, не съм го следяла и не съм се интересувала от този Аз конкурс. мисля, че имаше... Възможно и да има. Да, мисля, че си имаше, защото нали, затова им цялата работа, че свалят стояне и така нататък. Възможно е. По-еротични фотосесии. Да. Сега има ли момичета, които да се изкушават да ходят и в OnlyFans, да правят такива страници? След конкурси. Не знам. Не знам моя колежка, която да има или да има OnlyFans. Много момичета ли в България има с такова? Защото аз като цяло съм изненадан, че също е имало. Честно казано, не съм запозната и не се интересувам. Не се... Чула съм за няколко и... Да, и аз така. За мен това е пошло. Продаваш си тялото. Макар и да са само снимки и клипове един ден, какво ще обясниш на сина си или на дъщеря си? Те и надяваш се, че няма да видят. Стискаш палци. Успех на тях. Некой ще го покаже се. Ако не стават депутати, нали, няма да им излезе като компромат. То не само до компроматите. Ти трябва да мислиш как си изкараш парите и дали един ден това ще ти попречи по някакъв начин. Мислиш ли, че някой ще ги приеме на сериозно, толкова лесно да създадат семейство или да си направят деца и така нататък? Доколкото знам, те като се записат за OnlyFans, те не правят клипове с случайни хора, правят с познати, направо се включват се гаджетата, нали, във връзка хора. Гаджета.
Добре, ето, че знаеш нещо, слушам те. Не знам, те си знаят защо го правят. Поред мен това е супер почва. Мгм. Но искаш да кажеш, че какво има някакви неофициални порно актьори, които... Не, аз не мога да съдя никой, всеки Аз си не става решава как въпрос да за си съдене, аз изкарва не казвам, че е парите, съдене, но просто има нещо, аз си мисля, един че... ден какъв пример ще даде на собственото си дете. Защото, примерно, моето дете гледа от мен. И Мгм. той ми повтаря: мамо, аз искам като порасна да бъда известен. Трябва да измислиш конкурси за деца. Няма кой по най-вече. Сигурна съм, че някой ден ще следва и той моите стъпки. Но същото е и за тях. М. На мен си ми постоянно ме разпитва за конкурсите, за видеоклиповете, за рекламите, хубаво ли е, как протича. Той супер е любопитен. И не си представям един ден техните деца да ги питат: хубаво ли е да сте OnlyFanser? М. Какъв ще е отговора? Не знам. Не искам и да знам. Просто винаги за едно дете най-добрият пример и винаги човек, на който иска да подлежи, е неговия родител. Било то майка или баща. Но днес пък доста родители решават от отговорно си оставят звездите да ги водят напред. Нали, затова е такъв проблем с това, че някой е нарушил закона, известен човек. Ами, това, че си родил едно дете, не те прави родител. М. Или че си му майка или баща. Нали? Родител те прави това да отгледаш ти детето, да го възпиташ, а не да го оставиш просто да станеш родител и да го оставиш това дете на така. На произвола на На съдбата. произвол на съдбата, точно, да. Ами, поздравявам те за това отговорно поведение. Нещо искаш ли да добавиш преди да приключваме? Не. Ти Няма. си вече писна ти вече от всичките тия провокации, искаш да си спокойна, да не се занимаваш с... Да, искам си спокойствието. Сега ще ходиш да спиш направо. Не, със сигурност няма да спя. Какво ще правиш тогава? Да ни пътуваш на един час тук. Домакинските неща, чистене, готвене и да. Може да й пожелаем успех, евентуални зрители. Ако сте стигнали до тук, напишете благодаря. И не забравяйте да подкрепите канала. Благодаря ти, че дойде. И аз ти благодаря за поканата. Много се радвам, че стана. Чао, евентуални зрители. Чао! Успех!